Ангелско сърце, глава 27. Погледът на разпоредителката мина през мен като през добре измито стъкло, докато пресичах покрития с макет хол между два реда витрини с макети на петролоносачи и гравюри на платноходи по стените. Намигнах и тя веднага се врътна със стола, а аз бутнах вратата от матово стъкло, водещо навътре. Пред мен се проточи дълъг коридор с врати от двете страни. Размахвах кофата и четях табелките по вратите. Не открих името, което ми трябваше. Най-вкрая имаше широка стая с удобни футьойли, стъклена масичка с натрупани върху нея списания и една руса хубавица седнала зад геобразното бюро, която разрязваше пликове с нож за хартия. От едната страна се виждаше лакирана махагонова врата, на която с месингови букви пишеше Итан Крузмарк. Русата вдигна глава и ми се усмихна, без да прекратява дуела си с пликовете. Все едно Д'Артанян, размахващ пагата. Купчинката писма до дясната ръка вече бе не по-ниска от 50 см. Всичките ми надежди да се усамотя с контактния микрофон пред вратата изхвърчаха през прозореца. Образ, за който твърде скоро се разкаивах. Изцяло погълната от работата си, русата не ми обръщаше никакво внимание. Закачих кофата на колана, отворих прозореца и замижах. Зъбите ми затракаха, но не от студа, който нахлу. Побързайте, ако обичате, извика секретарката. Книжата ми ще се разхвърчат по цялата стая. Промъших се под долната преграда и седнах на перваза с гръб към бездната. Краката ми висяха все още насигурно вътре. Вдигнах ръка и закачих куката на едната през рамка за горния край на рамката отвън. Само стъклото ме отделяше от русата хубавица, но тя ми се струваше отдалечена на милиони километри. Смених ръката, закачих и другата кука. Събрах цялата си смелост и се изправих. Едва намерих място за пръстите си на тесния перваз. Затворих прозореца, избутвайки стъклото. Повтарях си, че в никакъв случай не бива да гледам надолу. И разбира се, точно това направих. Отпуснах се много боязливо назад и с облегчение установих, че коланите ме държат. Не било толкова страшно. В крайна сметка, миячите прекарват по цял ден така. Време беше. Откачих десния колан и го закачих до другия. Придвижих се сантиметър след сантиметър по перваза. Откачих левия колан, протегнах ръка към рамката на съседния прозорец и заопипвах отгоре, за да намеря подходящо място за куката. Сега вече закачен за двата прозореца едновременно, стъпих с левия крак на другия перваз. Откачих десния колан, закачих го до левия и преместих десния крак. Минаването от единия прозорец на другия бе траяло само няколко секунди, а имах чувството, че съм остарял с 10 години. Докато местех на ново левия колан, хвърлих един поглед в кабинета на Итан Крузмарк. Обширната ъглова стая гледаше с още два прозореца към 42-а улица и 3 към Лексингтън авеню. Крузмарк и дъщеря му седяха на дълго канапе пред стената в дъното. Върху мраморния плот на ниска масичка пред тях проблясваха две кристални чаши. Крузмарк беше съвсем като на портрета си. Застаряващ пират с червендалясто лице, овенчано с гъста бяла грива. Маргарет Крузмарк бе сменила траурните си одежди с кенарена блуза и дълга пола, но не бе свалила обърнатия си пентакъл. От време на време един от двамата хвърляше око към мен. Аз побързах да нацапам стъклото пред лицето си с сапунена вода. Извадих подслушвателя от джоба и напъхах слушалката в ухото си. Увих микрофона в големия парцал и го притиснах към стъклото, уж бършейки. Гласовете им веднага зазвучаха съвършенно ясно, все едно стоях до тях на канапето. Най-напред Крузмарк каза: „И знае рождената дата на Джонатан?“ Маргарет нервно подрънна със златната си звезда. „Да.“ „Това не е трудно да се научи. Сигурна ли си, че е детектив?“ „Така ми каза дъщерята на Еванджелин Праутвуд. Той знае твърде много за Джонатан и тук виж го открил, разпитвайки наляво надясно. А лекарят от Покипси? Самоубил се, обадих се в клиниката. Застрелял се в началото на седмицата. Значи няма да можем да разберем дали този детектив е говорил с него.
Историята не ми харесва, татко. Толкова време изтече от тогава, а Енджел вече е научил много неща. Енджел? Детективът. Не ме слушаш какво ти говоря. Нощко ми дойде мек. Остави ми малко време да смеля. Крузмарк отпи една глътка от чашата си. Да се отървем от този Енджел, а? Каква полза? Градът бъка от частни детективи. Нас не ни интересува Енджел, интересува ни онзи, който го е наел. Маргарет Крузмарк стисна с две ръце длънта на баща си. Енджел ще дойде пак. Нали трябва да си вземе хороскопа? Ти трябва да му го направиш. Вече е готов. Почти същия като на Джонатан. Единствената разлика е мястото на раждането. Можех направо по памет да му го направя. Чудесно. Крузмарк изпразни чашата си. Ако този детектив си гледа работата професионално, когато се яви за хороскопа си, би трябвало да е научил, че нямаш сестра. Все ще намериш нещо да му кажеш. Ти си умно момиче. Ако не можеш така да измъкнеш нещо, сипи му прахче в чая. Има 150 начина да накараш някого да говори. Трябва да разберем кой му плаща. Енджел ни трябва жив, докато не сме научили за кого работи. Крузмарк се изправи. Предстоят ми няколко важни срещи, мек, така че ако няма друго... Не, друго няма. Маргарет Крузмарк се изправи на своя ред и приглади полата си. Ще те изпратя. Какво ще правиш след обеда? Не съм намислил още. Имам да купувам това, а после... Не чух края, защото тежката врата се затвори зад тях. Напъхах парцала заедно с микрофона в джоба на комбинезона. Бутнах прозореца. Не беше подпрян отвътре и се отвори веднага. Откачих единия ремък и спуснах омекналите си крака вътре. След миг бях откачил и другия и стоях прав в относителната безопасност на кабинета. Затворих прозореца и се ослушах. Страшно ми се искаше малко да потършувам, но знаех, че нямам време. Чашата на Маргарет беше почти недокосната. Вътре със сигурност нямаше опият. Дъхнах дълбоко уханието на коняка и го опитах. Приплъзна се по езика ми като кадифен пламък. Пресуших чашата на 3 глътки. Класата и възрастта на питието заслужаваха по-почтително отношение, но аз наистина нямах никакво време. Глава 28. Провляках се с такава скорост в килера, че и Супермен би ми завидял. Нямах време да подреждам нещата в куфарчето. Напъхах всичко – микрофона, слушалката и револвера в джоба на шлифера и оставих комбинезона и коланите на мяча в кофата. Едва в асансьора се сетих за вратовръзката и я нахлузих на 2 на 3. По цялата улица нямаше следа от Маргарет Крузмарк. Беше споменала за покупки с големите магазини и аз си казах, че сигурно е взела такси. Качих се на метрото, смених линията на Таймс Скуер и слязах на 57 улица. Позвъних у дома на Маргарет Крузмарк от една телефонна кабина. Никой не отговори. Минах пред сградата на 7 авеню, номер 881, но не се спрях, защото пред асансьорите чакаха хора. Стигнах до ъгъла на 56-та улица, запалих една цигара и се върнах назад. Този път фоайето беше празно. Шмъгнах се по аварийното стълбище. Не ми се искаше някой от обслужващите по асансьорите да ме познае. Да се качваш по стълби не е особена забава. Вече не бързах. Спирах да си почина през етаж, сред невъобразимата какафония на 10 различни урока по музика. Пристигнах пред вратата на Маргарет Крузмарк, запъхтян като тюлен, а сърцето ми биеше като метроном, отмерващ престо. Нямаше никой в коридора. Отворих куфарчето и извадих гумените ръкавици. Ключалката се оказа от често срещан модел. Натиснах няколко пъти звънеца, преди да изпробвам шперцовете. Третият свърши работа. Влязах и затворих след себе си. Веднага ме блъсна миризма на етер, също като в болница. Извадих револвера от джоба и се приплъзнах край стената на тъмното антре. Не беше нужна проницателността на Шерлок Холмс, за да разбера, че нещо не е наред. Маргарет Крузмарк не беше на пазар. Лежеше по гръб върху ниската масичка, посред обширния огран от слънцето хол, в сянката на посадените сакси и растения.
Канапето, на което седяхме преди, се намираше сега до стената, така че тя бе отделена в средата на помещението, подобна на изваяние върху олтар. Кенарената й блуза бе разпрана и малките и бели гърди биха били наистина приятна гледка, да не бе дългият неравен разрез от диафрагмата до ключицата. Кръвта още се стичаше от раната надолу по ребрата и разширяваше локвата върху масичката. Очите й бяха затворени. Поне това. Мъчнах револвера в джоба и поставих пръсти отстрани на шията й. И през тънката каучукова преграда усетих, че още топла. Лицето й беше спокойно, все едно спеше, а устните изразяваха нещо, което много напомняше усмивка. Този миг един стенен часовник отмери 5 часа. Веднага открих оръжието, с което бе извършено престъплението, под масичката. Жрецески ацтекски нож от собствената й колекция. Обсидиановото острие не се виждаше от засъхналата кръв. Не го докоснах. Нямаше и никакви следи от борба. Канапето бе отместено много внимателно. Веднага си представих как е станало всичко. Маргарет Крузмарк бе променила решението си. Вместо да ходи по магазините, се е прибрала у дома. Убиецът я е чакал там. Той или тя я е издебнал изотзад и е притиснал към носа и устата и памук на поенсетър. Тя е изпаднала в несвяст, без да окаже никаква съпротива. Едно нагънато молитвено килимче до входа показваше, че са е влачили из хола. Грижливо, почти благоговейно, убиецът бе отстранил мебелите, за да има достатъчно място за работа. Дълго оглеждах наоколо. Всичко си изглеждаше на мястото, с изключение на обсидиановия кинжал. Нито едно чекмедже не беше отворено, нито един шкаф не бе претършуван. Убиецът изобщо не се беше старал да инсценира грабеж. До високия прозорец между един филодендрон и една беладона се натъкнах на находка. В една купа, поставена върху висок меден триножник в старогръцки стил, намерих къс окървавен лъскав мускул, голям колкото топка за тенис. Сякаш част от вътрешности, което някое куче извлачило от вадата. Трябваше ми известно време, за да осъзная, че за мен животът вече никога няма да е същият. Пред мен беше сърцето на Маргарет Крузмарк. Претърсих насам натам и в едно кошче за хартия до входа открих парцал на поенсетър. Оставя го на мястото му, подарък за момчетата от следствието. Да си го носят в лабораторията, заедно с парчето месо, да пишат доклади в 3 екземпляра и така нататък. Тяхта си работа. В кухнята нищо особено, но в спалнята открих интересни неща. Леглото не беше оправено, чершафите стояха на топка, изпъстрени с петна от любовни буйства. Вещицата била и жена. В малката баня до стаята намерих пластмасовата кутийка от диафрагмата й, празна. Ако се е чукала сутринта, много бе вероятно още да е на нея. Ченгетата ще открият. Поставен върху кутия с хартиени кърпички, насреща ми се хилеше черемп. Върху етажерката до кутия с тампони имаше хаванче с чукало. Двостра кама, бройна вок, четка за коса, 4 дебели черни свещи. Всичко това се мъдреше върху капака на казанчето. Зад бурканче с крем бе мощната отрязана човешка ръка. Приличаше на стара ръкавица с потъмнялата си сбръчкана кожа. За малко да изпусна, когато повдигнах, толкова беше лек. Още малко да бях поровил и сигурно щях да открия и око от саламандър. Бюрото й беше в една тясна ниша, свързана с спалнята. В азбучен класьор с хороскопите на клиентите напразно търсих на Ф като фейворит или на Л като либлинг. Имаше всякакви окултни справочници и кристална топка. Книгите се придържаха от запечатана алабастрова ваза, голяма колкото кутия за пури. На капака бе изобразена триглава змия. Прелистих книгите с надеждата да открия някаква бележка или нещо друго, но напразно. За сметка на това, прехвърляйки отрупаните на бюрото листа, попаднах на едно картонче с черен кант. В горния ъгъл бе отпечатан кръг с обърната петолъчка. Над пентакълът се мъдреше глава на козел. А най-отгоре с едри калиграфски букви пишеше «Миса Нигър». Текстът на поканата също бе на латински. Най-отдолу се четяха латински цифри и цветница след 4 дни. Имаше и плик, написан с името на Маргарет Крузмарк. Пъхнах поканата в плика и го прибрах в куфърчето си.
Повечето от другите книжа бяха астрологически изчисления и хороскопи. Хвърлях им разсеян поглед и зърнах един с моето име. Колко ли щеше да се зарадва лейтенант Стърн, ако го открие. Трябваше веднага да го изгоря или да го хвърля в тоалетната, а аз като идиот го прибрах в куфърчето. Хороскопът ме подсети да надникна и в настолния бележник на Маргарет Крузмарк. И добре, че го направих, защото на страницата с 16 понеделник бе записано Хери Енджел, 13:30. Откъснах страницата, прибрах и нея в куфърчето. Забелязах, че за 17:30 има друга среща. Часовникът ми беше напред с няколко минути, но така или иначе показваше 17:20 и беше крайно време да се умитам. На излизане оставих вратата притворена. Някой ще открие трупа и ще повика полицията. Не исках да имам нищо общо с тази история. О, колко хубаво би било! Само дето бях затънал до гуша в нея. Глава 29. Едно такси тък му се освобождаваше пред Сити Сентър Театър. Махнах и това ме изчака с отворена врата. Шофьорът беше негър и не намери нищо особено в това, че му казах да кара към Харлем. 20 минути по-късно ме остави пред билкова аптека Праудфуд и продължи нататък под ритъма на Ритъм ен Блюз от радиото. Магазинът беше затворен, зад стъклото бе спусната завеса като траурно знаме. Позвъних и разтърсих дръжката, но на празно. Епифани беше споменала за някакъв апартамент над магазина. Изминах 10 крачки по Ленъкс авеню и открих входа. Външната врата не беше затворена. Качих се по изтърканите мраморни стъпала и позвъних на първи етаж. Както и очаквах, никой не ми отвори. Ключалката не ми създаде никакви затруднения. Поне 5-6 от моите шперцове вършиха работа. Сложих гумените ръкавици и влязах в апартамента, инстинктивно душейки да доловя миризмата на етер. Холът беше обширен, ъглов, с прозорци към Ленъкс авеню и към 123-та улица. Съвсем функционално обзавеждане. Тук-там имаше дървени африкански скулптури. Леглото в спалнята бе грижливо оправено. Чифт маски се кривяха над тоалетката от кленово дърво. Претърсих чекмеджетата, както и гардеробите, но открих само дрехи и лични вещи. Върху нощното шкафче имаше няколко снимки в сребърни рамки и на едно и също лице с изящни черти и властно изражение. Очертанията на устата бяха като на Епифани, но носът бе по-сплеснат, очите по-облещени, с отнесения поглед на човек изпаднал в транс. Еванджелин Праудфуд. Явно бе научила на чистота дъщеря си. Кухнята беше безупречна. Никакви мръсничини в умивалника, никакви трохи по масата. Единственото, по което личеше, че мястото все пак е обитаемо, беше прясната храна в хладилника. Последната стая беше тъмна като зимник. Осветление нямаше. Запалих джобното фенерче. Намирах се във водосветилище. В дъното се издигаше тухлен ултар и върху него, наредени по големина, редица глинени делви, като върху гранчарска сергия на открито. Десетки полуизгорели свещи, поставени в чиники, стърчаха под цветни литографии на католически свести, светци забучени с габърчета по стените. Пред ултара в входа бе забита ръждясала сабя, на нея бе подпряна патерица. Върху красив кръст от ковано желязо, сложен между делвите, бе нахлупен копринен цилиндър. На една етажерка се виждаха маракаси от кратуна и железни чинели, както и множество шишета и бурканчета от цветно стъкло. Детска рисунка на кораб заемаше почти цялата стена над ултара. Нищо не открих на закачалката при входа и слязох по вътрешната стълба в задната част на магазина. Прегледах бурканчетата с изсушени корени, листа и прахове, без да имам представа какво търся. И магазинът беше тъмен. Върху стъклото на тезгяха стоеше купчинка неразпечатани пликове. Прехвърлях ги в снопа на фенерчето. Сметка за телефон, няколко писма от доставчици, билкари, печатно послание от един конгресмен и апел за помощ на болните от детски паралич. Наотдолу се показа картонен афиш и кръвта ми се смръзна. Право в очите ми бе вперен погледът на Люк Сайфър. Беше накичен с чалма. Лицето му изглеждаше опалено от пустинния вятър. Отгоре с големи букви пишеше Ел Цифър, повелителят на незнайното. А под портрета
Прославеният мъдрец Ел Цифър ще се срещне с паството на новия храм на надеждата, 144-та Западна улица, събота, 21 март 1959, 20:30 часа. Поканени са всички желаящи. Вход безплатен. Пъхнах афиша в куфърчето. Можеш ли да не се отзовеш, когато те канят на безплатно зрелище?